моите поява на микрофона. Аз бях поканен от Румен, тъй като не се знаеше до последно дали официалният представител на СВК в лицето на неговия заместник председател ще се появи. Той, разбира се, се появи и поднесе своето приветствие. Аз съм в момента без роля и съм в ролята само на приятел. И ще бъда много кратък, като ви кажа, че това е много особен фестивал. Ако в съвременното изкуство въпроса кой прави изкуството е един от най-важните въпроси, следва и въпроса кой го гледа. И мисля, че големия успех на това издание, че освен че събра художниците, класици, живи класици и концептуалисти, съвсем млада генерация неоконцептуални художници, събра и публиките. Мисля, че това е особено състояние. Публики, които трудно се понасят, не ходят на едни и същи неща. Сега по условие на формата, хора, които не харесват концептуално изкуство, ще бъдат принудени да го съобразят и обратното. Може би този странен формат на фестивал, който по този категоричен начин събра дългата пластическа традиция с нейната публика и това, което днес се казва неоконцептуално съвременно изкуство на едно, е ярко отражение на ситуацията на плурализъм, на всевъзможни езици. Вече не е въпрос на конфронтация на езиците, не е въпрос на престиж. Остава, може би, най-важното, че е важно какво е направено, дали е качествено или не. Поздравления на всички автори и на тази мила публика. Благодаря.